Здравейте, фенове на Охрид! Днеска, ако знаете играта на Roblox K2, ние решихме да го изживеем отново и сега ще скачаме този цял хълм, или както така мога да си го нареча. Силан ни атакува! Attenzione, formazione! Pinci. Ела зад рейнджер. Ето ти на едно е. Ето хора, виждате как целят с камъни. Имат катапулти Аз трябва да намеря знамето. и ние не можем да ги оцелим, защото те са в много добра позиция. Вижте ги. Гръцкият бог Силан, големия татко и диктатора Бранимир. Ще ги звучат. Диктатора командва. Бе, взимай. Пис! Пис! Бял флаг! Това не е бял флаг. Самарско знаме. Атака правим. Самарско знаме! Така, скъпи, драги зрители на Охрид, намираме се на 2131 метра надморска височина и както виждате, гледката зад мен е прекрасна. Небето е чисто, освен този тъп облак, тези два тъпи облака. Така, ето го за самарското знаме. Така. И малко да ви разкажа за войната, която тук ще се случи. Значи един отбор беше гръцкия бог, големия баща Силан, а пък другия е Бранимир диктатор, нали, скоби Миро. А пък в другия отбор бях аз, Ел Джефе Мехикано и оператора Дейвид, който ми помагаше да избягвам камерите. И те имаха много добра хубава позиция, защото те от тук могат да метнат направо там. А ние трябва да метнем на високо, така че да ги оцелиме. Момци, ще се видиме, когато сме горе, то трябва да се качим малко, но като сме на черни връх, ще се включим пак. Скъпи Охрид Нюс фенове, малко се пребих, но съм окей. Знаете ли как мога да станете истински админ в Atlassian сервера? Как може да ви приемем? Пребройте камерите тук, тука и тогава ще станете админи. Само ги пребройте, тогава може да станете, тогава ще бъдете истински админи. Всички влизат 22 септември, пау! Те ще са, пау! Най-накрая след 2 часа път, най-накрая се качихме на черни връх. Мисията е успешна. За втори път се качвам този месец на черни връх. Един път с колела, другия път сегашния път с пеша. И нямам време да папкам там да си взема едно кебабче, брата, да не кажат пак, че нямат нищо, защото миналия път като ходих нямаха нищо. И така, брата. Айде Охрид! Здравейте, зрители на Охрид, тук с гръцкия бог. Взехме една трава и сега ще носиме За рециклиране. докато не ни умрат времената.
И така. Аз сме за лабораторията. Така, дами и господа, намираме се вече на Малък Резън, връх Малък Резън. Слезахме чак от Черни връх и сега времето е... Само момент. Времето е 6:30, като нашия автобус е към 7 часа и поне имаме още час и малко надолу и надали ще успеем да го фанеме в 7 часа заради на Силан сайт пътищата, където са Силан е чак там и иска да го чакаме, а сега той на нас не ни чака. И сигурно чак в 9 часа ще си фанем автобуса, затова пожелайте ни късмет да оцелееме. И днеска беше много хубав успешен ден, имахме войни, качихме се, забавлявахме се и така. И хората окрик. Всичко приключи. Най-накрая слезахме до хижа леко и най-накрая след около 4 часа слезахме. Край!